Ден на траур в Сандански след трагичната смърт на две малки деца. Парламентът гласува за карантина, РЗИ да известява чрез SMS. Заради COVID-кризата всеки пети българин бави плащането на сметките си. А Световната здравна организация алармира. Ремдесивир не е препоръчителен за лечение на COVID. Започваме новините на 20 ноември. Аз съм Йоана Ангелова. Ден на траур в Сандански. Продължава разследването на двойното убийство на две деца, братче и сестриче на 3 и 5 години. За престъплението е обвинена 32-годишната им майка, която беше задържана още вчера. Стана ясно и че жената е направила самопризнание днес. Къщата на двойното убийство в Сандански не липсвали скандали. Съседи разказват, че последният бил преди месец в близкия магазин за цигари. Чували сме, че има скандали, бяха разделени. Имаха някакъв спор за децата. Момичето отсъстваше един месец от къщата. Върна се онзи ден. Съжаление, стана това. Съседите чуват крясъци и се обаждат на бащата. Тогава той разбира, че нещо се случва в дома му. Когато пристига, вижда двете си деца убити. От наши източници в полицията разбрахме, че първоначално майката не е признавала, че е извършител на двойното убийство. Разказвала, че децата си играели с ножове. По-късно обаче признава. Психолозите са категорични. При такива ситуации обикновено може да се извърши подобно деяние в състояние на силен афект. Тук вече въпросът как се е стигнал до този ефект, независимо дали е това някой близък, който и да е човек, който би посегнал на две малки деца, не дай си Боже това да е родител, той би го направил в силен ефект, тогава би могъл да извърши подобно нещо, като израз на слабост, на безсилие, на доказване, на опит, както някъде писаха, да се отмъсти. Близки до семейството разказват, че освен със съпругата си, 32-годишната жена имала проблеми и с родителите му. През последния месец тя не се прибирала вкъщи. Вчера преминала и поредната процедура за родителски права. В Сандански днес е обявен ден на траур. Към друг фрапиращ случай. Трета жертва и уволнения в новото COVID-отделение в Пловдив. След смъртта на двамата мъже на входа на клиниката, жена сигнализира, че баща й също е починал заради хаоса в болницата. Оттам разпоредиха и нова проверка. Преди седмица Костадин Семерджиев развива грипоподобни симптоми и се влошава. Джипито не му обърна никакво внимание, състоянието му се влошаваше, майка ми също е болна. Викаха бърза помощ, след като разбра, че той е на 77 години, реши, че просто не е за тях. И така, макар и болна, съпругата му решава да го отведе сама в здравно заведение. Той беше прехвърлен от една болница във втора, във трета. Никой не иска да го приеми, защото е възрастен, защото няма COVID-тест. След дълго чакане, мъжът е настанен в инфекциозната болница в Пловдив. Адът за Костадин обаче предстои. Втория, третия ден успява да се свържа с лекар, който ми обясни, че той има двустранна пневмония. Те се опитват всичко възможно да направят, но може би ще го преместят. Всъщност са решили да не го местят. И на следващия ден от майка ми разбирам, че той е преместен. Шофьор на лилейката, който не е с медицинско образование, естествено, сам е привозвал тези, доколкото знам, са били 6 пациенти. От тогава дъщеря му, която е медицинска сестра в Англия, не успява да се свърже нито с баща си, нито с лекарите му, които търси, за да обясни, че 77-годишният мъж е с белодробно заболяване и то не позволява подаване на кислород в големи количества. Два дни по-късно мъжът умира. Костадин е преместен в новото COVID-отделение на болницата на 16 ноември. По същото време пред входа на клиниката умират други двама мъже, докато чакат на стълбите да бъдат приети. Така Наско Господинов погреба баща си на връх рождения му ден. Как някой си позволява да остави двама болни като кучета на стълбите? Искам да излезне истината, да се отнемат необходимите разрешителни и никога повече тези хора да не практикуват това нещо, защото дори да ги уволнят, те ще се преместят просто в друга болница и ще продължат същото. Заради смъртта на двамата мъже, болницата уволни петима свои служители. От ръководството признаха за логистичен проблем и недостиг на медици. Регионалната здравна инспекция в Пловдив обаче отрича да има такъв дефицит. УМБАЛ Свети Георги е най-голямото лечебно заведение в България и смятам, че ако те имат проблем с кадри,
Какво да кажем за другите болници, които работят? А близките на починалите пациенти са категорични. Има дефицит не просто на легла и служители, а на система. Не знам защо откриват нови клиники, в които съответно нямат персонал, нямат асансьори, нямат консумативи. Просто това не е човешко. Логистичен проблем може да има, ако транспортирате пратка или храна за вкъщи. Това са хора. И към случаите на COVID за денонощието. 3899 са новите направени, са новите случаи. Направени са малко над 10300 PCR теста. Това показва данните от Националната информационна система. Сред медицинските служители има още 159 диагностицирани с COVID-19, а през последните 24 часа са починали още 119 от заразените. В тази връзка депутатите приеха РЗИ да уведомява за карантина по телефона или с СМС. Промените в Закона за здравето предвиждат облекчаване на работата на РЗИ-тата, които до момента лично връчваха предписания. До подобно предложение се стигна поради голямата натовареност на инспекциите. Ще облекчи ли работата на РЗИ-тата и юридически издържана ли е мярката? Вижте. Според готвените промени, РЗИ-тата вече ще могат да известяват с СМС или на имейл за поставяне на карантина на пациенти или контактни лица. Нормативните промени се предлагат предвид обстоятелството, че регистрираните средно на ден ново заразени с коронавирус лица в страната драстично нарастват и същевременно хроничният кадрови недостиг в РЗИ, натрупан през последните години, възпрепятства своевременното прилагане на противоепидемичните мерки. Йорданка е командирован служител на общината в Русе в областното РЗИ. Всеки ден провежда стотици обаждания по телефон с карантинирани. Започваме да обследваме всички, които са потвърдени случаи на COVID, техните контактни, записваме им данни, ЕГН и така нататък и ние изготвяме предписанията всъщност. Но става много, много, много бавно, трудно. Трябват хора наистина. Поради увеличеният обем на работа, има случаи, в които от РЗИ не успяват веднага да отговорят на всички запитвания на граждани. Такъв е случаят и на Николай, който след преболедуване на COVID-19 не е успял да се свърже с РЗИ. И тази липса на информация е проблем за хората. За мен беше проблем, мисля, че и за другите ще е проблем, защото знаеш нормално какво да, как да реагираш, какво да направиш. Може да има някакви сигнали, може наистина да има някакъв пропуснат случай, но то не е практика. Предложението за устно уведомяване или с СМС не е подходящо за определена група от хора според служителите. Не виждам хора, които са над 55-6, как ще се справят. Нали, да си отворят СМС-а, да си прочитат имейла и така нататък. Според юристи, готвената промяна не е законово издържан способ за уведомяване. Административно-процесуалния кодекс ясно дефинира как се съобщават административните актове, в частност индивидуалните административни актове. И за мен готвената промяна в Закона за здравето е безкрайно неоправдана, противоречаща на закона и вярвам, че тя практически няма да послужи за решаване на каквото и да е. Просто ще е поредната отворена врата в полето. Предложението е прието на първо четене от депутатите с 106 гласа за и 4 гласа против. 56 са въздържалите се от гласуване. По неволя Исперихската болница вече се е превърнала в COVID такава и без да чака нареждане от министъра, а здравното заведение има остра нужда от персонал. Каква е ситуацията там, разказва сега Рени Минкова. В болницата в Исперих над 50% от леглата вече са за заразени с COVID. В сегашната усложнена ситуация на лекарите от почти всички отделения се налага да дежурят при болните. А COVID болница ние и сме. От тук нататък ние, това е максимална наша възможност. Ние не можем, ние нямаме толкова персонал. Сега издъхваме се. Ако повече, аз нямам нищо против 200 легла да имаме, но персонал трябва. Към момента чисто е останало само детското отделение и едно крило е отделено за пациенти с тежки сърдечни заболявания и хирургия. Всички други приемат заразени с коронавирус. Не може на човека да казва, че не мога, няма място, отиди до друго място. Тоест COVID болница ние сме вече може и месец.
Доктор Ахмедов се заразява с коронавирус, докато дежури в COVID-отделението на болницата в Исперих. След като е оздравял, той отново се връща на първа линия. Тя картината е толкова за мен е драматична, че и при най-малката възможност трябва да се включим да помагаме на пациентите и на колегите най-вече. То не остана, то просто персонала изнемогва. Доктор Ахмедов казва, че не се притеснява от повторно заразяване. Страх не страх, то не е това решение на нещата. Просто някак си всички, кой колкото може, кой с каквото може, да дадем някак си своя принос, да се облегчи положението. Роднина на Иван е починал само за няколко дни, без да е диагностициран с коронавирус. Не се грижат изобщо за хората. Ето колата му човека преди 3 дена идва и за третия ден човека си отиде прав и здрав дойде. Казаха до странна бронхопневмония, но адекватно лечение той не е получил. Без предупреждаващи оплаквания, на 65 години прав и здрав. И липса на персонал, и липса на медикаменти. И най-вече на човешко отношение. В момента в болницата в Исперих официално има 56 легла за пациенти с COVID и 6 реанимационни. Около 20 души от персонала са заразени. От Световната здравна организация алармираха, че ремдесивирът не лекува COVID-19. Експертите подчертават, че има вероятност от много и странични ефекти. Световната организация препоръчва да не се прилага лечение с него на хоспитализирани болни от COVID-19, защото този противовирусен медикамент не предпазва от смърт, нито от тежки форми на болестта. Световната здравна организация публикува своите заключения в медицинско списание BMG. На 3 юли ремдесивирът стана първият медикамент срещу COVID-19, разрешен на европейския пазар. Пълната карантина не носи задължително успех, коментираха днес лидерите на Евросъюза. След видеоконферентна среща, премиерът Борисов изрази мнение, че трябват стриктни мерки и доброволно ограничаване от страна на хората. Премиерът Борисов смята, че тежките ограничения в някои европейски страни не са гаранция за справяне с вируса. Има държави, за да не говоря с имена, които 4 седмици вече са в пълен локдаун. Това обаче е изключително тежко и според мен влияе много и на психиката, и на здравето на хората, които биват затваряни в къщи. А по думите му ключово е спазването на мерките. И затова считам, че ние трябва с много добра организация, стриктни мерки. Това, което много пъти вече отбелязахме, да не се събират хората, доброволно да се ограничават, доброволно да събират по-малко, да си носят маските на обществените места, където могат да бъдат заразени, за да може и трудовия процес да върви. И определи мерките у нас като добри. Една част карат много тежко и ние заради тези хора, които карат много тежко и има риск за живота им, полагаме всичките тези усилия. Хем да работи бизнеса, хем да има един сравнително нормален живот. И трябва да ви кажа, че мерките в България са такива, че включват почти от всички, но без да се усещат така глобално. Борисов заяви, че се възлагат надежди на антигенните тестове за овладяване на ситуацията и се обърна към здравния министър, който беше до него. Така че, господин министър, подготвите се, дай Боже, нали, да стигнем платото и да започне Европа като цяло да върви надолу. А България вече отпусна над 6 милиона лева за ваксини срещу вируса. И във връзка с ваксините, Европейският съюз може да плати повече от 9 милиарда евро, за да осигури стотици милиони дози от кандидатите за ваксина, разработени от Pfizer, BioNTech и CureVac. Това заяви пред Reuters представител на Европейския съюз, участващ в преговорите. Единият блок се е съгласил да плати по 15,50 евро на доза за кандидата за ваксина срещу COVID-19, разработен от Pfizer и BioNTech. Това би означавало обща цена от до 3,1 милиарда за 200 милиона дози, като сумата ще се повиши до 4,65 милиарда евро, ако бъдат закупени допълнително още 100 милиона дози, според постигнатата преди дни сделка. Договорката включва гаранция за страните от Европейския съюз да получат обезщетение, ако двете компании пренасочат дози към Съединените щати.
Отделно Европейският съюз се е съгласил да плати по 10 евро на доза за първоначално снабдяване с 225 милиона дози от кандидата за ваксина на компанията CureVac, което е под цената от 12 евро, която фирмата определи преди време. А председателят на Европейската комисия Урсула фон дер Лайен заяви, че Европа трябва да продължи да инвестира, за да гарантира, че ваксините срещу COVID ще могат да се произвеждат и разпространяват на достъпни цени. Отново у нас десетки жители в Силистра излязоха на протест срещу неспиращия трафик на тирове в града. Те блокираха за 4 часа подстъпите към граничния пункт с Румъния. Негодуването на силистренци от движението на тежкотоварни камиони през града продължава с години. Тировете преминават през няколко централни улици, за да стигнат границата, а хората са подложени на денонощен шум, изгорели газове и опасност от произшествия. Беше предвидено протестът днес да е 30 часов. Оказа се обаче, че решението от кмета е, че протестът ще продължи само до 16 часа. Върху жителите на Силистра са извършвали на тероризъм. През улици на града преминават стотици тирове ежедневно, които нарушават не само пътна настилка, не само замърсяват атмосферния въздух в града. Проблемът се корени в София. Министерства и агенции в продължение на години не обръщат никакво внимание на хората в Силистра, които многократно са заявявали своето желание този проблем да бъде решен. И държавно, и местно управление не си вършат работата, щом този терор, който е безпрецедентен в цяла Европа, продължава. Никъде в Европа няма такова нещо. Тирове да спират пред къщите, буквално на метри пред терасите на хората. Всяко пето домакинство у нас има затруднения да плаща сметките си по време на пандемия. Оказва се, че България е на първо място в Европейския съюз по дял на хората, които закъсняват с обслужването на заемите си. Това сочат данни, представени от КНСБ. Теодора живее с семейството си на квартира. Има бебе на 4 месеца и в момента е по майчинство. Само съпругът ѝ работи. Средният им месечен доход е около 1300 лева. По принцип тези пари не стигат. Винаги с помощи, примерно баби, дядовци, ако помогнат. И лека по лека справяме се. Ситуацията на Теодора са близо една трета от семействата у нас, показват данни на КНСБ. Затова оттам настояват за по-висока минимална заплата. Тези пари са крайно недостатъчни, но се борим с всички възможни способи да се увеличава и постепенно да нарастват доходите на работещите. По последни данни, за да се издържа нормално 4-членно домакинство, има нужда от малко над 2500 лева или около 630 лева на човек. Близо 70% от домакинствата живеят с доход под необходимия за издръжката на живот. 2 милиона души живеят с доход на месец 363 лева, т.е. до прага на бедност. След плащане на наем и всички сметки, Теодора отделя пари основно за неща от първа необходимост за детето. И да дигнат парите, те пак няма да стига, защото след това ще дигнат всичко останало. По данни на Евростат, българите са и на първо място в Европейския съюз по невъзможност да плащат кредити, ипотеки и заеми към близки. Онлайн иновационен лагер за младежи. Деца от 15 до 19 години от математическата гимназия в Русе заедно с клуб Успешни хора обменят идеи и решават поставен казус. Тази година учениците целят да създадат иновативен продукт от дома, който да носи полза за хората. 13 отбора с по 5 ученици представят разработките си пред жури, съставено от представители на бизнеса и други организации. Моето лично мнение, в момента това е новото нормално и трябва да се адаптираме към него, което очаквам аз и съм сигурна всички останали от журито да чуем днес. Идеята наистина създава приятелства и в конкурентна среда се учат чрез правене много, много неща, които не биха научили в училище учениците. Още иновативни новини сега от WebZone с Лили Кафеджиева. Здравейте! Освен, че настъпи дългоочакваният край на работната седмица, дойде и нашето време, в което заедно с екипът ни ви представяме най-интересните новини от необятният интернет свят. Затова настанявайте се удобно и да започваме!
Първоначалната ни точка е северозападен Арканзас, Съединените щати, където компания за икономическо развитие предлага 10 000 долара и безплатен велосипед за всеки, който реши да се засели в района. Така новопристигналите ще могат да се насладят на карането на колело по добре асфалтираните улици на щата, а в случай, че не сте почитател на спорта на открито, велосипедът може да бъде заменен с едногодишно членство в културна институция по избор. Директорът на компанията споделя, че целта на инициативата е увеличаване населението на района, тъй като към момента е доста обезлюден. И докато сме на територията на Съединените щати, ще се възползвам да ви споделя още една интересна новина от там. Малка кокумявка беше спасена от коледното дърво на Рокфелер Плаза в Нью-Йорк. Птицата попаднала в капан, когато дървото, на което си живеела, било отсечено и пренесено в голямата ябълка. Така, без да иска, кокумявката пропътувала близо 300 км. Северноамериканската птица е намерена в дървото, след като са започнали да го украсяват, като непосредствено след откриването й е заведена в ветеринарна клиника, за да получи нужните грижи. Следващата ни спирка е Дубай, където вчера се случи нещо неприятно. Най-известното име в света на екстремните спортове Винс Рефет загина по време на тренировка на своя отбор по полети с реактивни раници. Страшната участ полетя спортистът по време на живо предаване по специализирана онлайн телевизия. Записите веднага бяха спрени от разпространение в интернет, тъй като станаха доказателство при разследването за причините за смъртта на 36-годишният французин. Рефет се прочу през 2014 година, когато скочи от най-високата сграда на света Бурдж Халифа отново в Дубай. Причините за кончината му все още се изясняват. Лека му пръст. И продължаваме с следващата новина, която е за астероид, преминал рекордно близо до нашата планета. В началото на седмицата астероидът 2020 VT4 с диаметър 50 метра е прелетял над южната част на Тихия океан, близо до островите Питкерн. Небесното тяло било забелязано с помощта на телескопи, като се е доближило до Земята на 345 км, което подобрява досегашният рекорд, в който астероидът 2020 QG минава на 3000 км от нас. Но не се тревожете! Доближаването на астероида до планетата ни е променило орбитата му, като тя вече е в Венера. За съжаление, дойде времето, в което трябва да си кажем довиждане, но само за няколко дни. През това време вие останете онлайн в сайта ни tvn.bg или харесайте страницата ни TVN България. Аз ви пожелавам приятни почивни дни. Чао от мен! Това бяха новините в петъчния ден. Останете сега с Теляна Саманджиева, която ще ви каже каква ще бъде прогнозата за времето през уикенда. Вашите сигнали и видеоклипове ни изпращайте на сайта tvn.bg. Хубав уикенд от мен!